Да снима винаги. Чак си мана, не ти ще колко бе. О, той светна. Няма да дода, да знаеш. До вечера се измушкам 2-3 най-малко. Чури! Айде. Айде! Целия! Ама целия вътре! Сук, сук, сук! Да я боли, да плаче! Да търси майка си, баба си, дядо си, стринка си, лека си, война си! И къде да го извадя? Това е буду, брат! Михайло! Целия вътре! Вътре за сливиците, целия! Целия! Да я боли и да плаче! Целия! Не дават, че съм че да правя тия глупости в заведения. Всичко хубаво, момчета. Приятно изкарване в мартинския празник и ви пожелавам яко хапвани и накрая мушкани. И слагайте капучи, защото днеска ще върлуват много кучки, които са много заразни. И болницата 5 души и бали една и съща. Чули там как да ги оправят доктори. Разпитваха ги там, разследвани. Що е да я търсим, да не може да я арестуваме, да я лекуват. Дръгналата е кучка мръсна и целия град заразена цялата. Отворете за това. И заразила и на камера момчета, видиш как мръзна болно. Ги надупкали там от всякъде. Слагайте предпазите ви, презервативи. А която си я познавате, мушка и направо вътре. Целя, ама презервативи за козания, ни гума ли ще е бен, бе? Умната внимава. Там има пичо, не ги познава. Търся един обед. Който е? Там вътре. Там вътре. Вътре ли? Умната. Търсте е нервни. Бащата на грубия секс. Тя не попи малко и заминае. Секс, маняк, убиец, тромпетист, снайперист. Левска. Кажи за смята прашка, Гербаджия. Левска. Напипай го, натикай го, начукай го. Ама целия, вътре, да я боли, да плаче, да търси майка си, баба си, дядо си, тринка си, леля си, война си. И къде да го извадя? Да го До Хайос, целия вътре. Сух. Кажи за синята прашка, ще помага. Тя е много гадна и тя. Айде. Ама ако червена е още по-гадна. Червена е още по-гадна. Внимавайте, само са синили. Защото този кубър всичко вижда. Моля? Учи ги да знаеш сега. Защото в България загиваме българи. 50 на 100 са цигани и турци. Как да се оправим? И ключе за белезниците. Имам на всяка една връзка такова. Какво връзваш курвите да бягат, а? Да, връзвам ги да не бягат и им пускам и такова. Като набиш лугата, търси майка си в Америка. Търси майка си. Ево тук. Днеска съм много празен, бе. Не, празен няма, стига. Отивам на шоу. Аре, Стенли, кажи за Отивам на шоу. Не може да го видим, бе. Може американски усас и сега ми го прати с мотора, един пистолет, ножа и мотор Харли Девидсън. Злато ли, бе? Злато, как да не е злато, бе? Виж ножа, гледай. Ага. Айде го поданеш. Уса. Днеска много се уликотил, бе. Уликотил съм, защото Сега имам при шоу. кметицата. Днеска маските в общината, в партията, в ГЕРБ, отивам там. Навсякъде е такива маски. Стенли, кажи за синята прашка, бе. Снял съм, айде. Слушай, Ей. вали ще някоя, тогава звали. Вечер аз на рани ме изчезнах една. Еле, Права е. права. Между входа там, двата входа на блока на 86 там, домоуправител. Аре, И се бият за мен, се избият. ще ти кажеш ли го, бе? Има чакам на хода на вратата. А? Цели, ако обичаш, Бубата искам ти да ме стара. издъпчиш днеска на 8 марта. Първи да си. А, ти кажеш И ли аз го, само бе? го извадих от ципа и го мъшнах целия. Удреш ли му контра? Ай, сега ще разказвам на всички. Да знаех, че стигна как ми го мъшнах пак на 8 марта. Направо ми скъса клицата. Айде, чао. Ай, Подиснал казболски език, нали? Сега Виагра взема всичко. Като взема Виагра, ти си го турил този кои, бе? Той Ела да го багма. видиш долу как съм го навил. За пластик го стигнах да не ми прави било. Айде. айде, Чао и на слуха. айде. Как Чао. е, бе? Чао, лупата от дома днеска не ми тея.
Всички сега и футбол ще гледам. Чао, всичко хубаво. И целия.